През следващите часове вие ще бъдете с пловдивската история и с мечтите за Пловдив. Ще научите, надяваме се, много неща, които не знаете. Най-старият жив европейски град заслужава своя телевизионен университет. Отново, дано да за последен път да казвам здравейте в този час. Нападнаха ни някакви токови удари. Надявам се, че не е започнал пробиват под Централна гара. Ей, като си помисля, докато вървеше ремонта на Васил Априлов, какви проблеми имаше с тока, тъй като там някакви кабели минават по Васил Априлов и какво ще се случи, ако тръгне този пробив. Та, говорим за дефицитните стоки. Първо да благодаря на господин Михнев, наш зрител, който след предаването за планиране е изпратил интересни документи, пропуски и така. И имал и други неща. Много хора си пазят от панира спомени. И ако се събират на едно място, ма кой ще ги организира? И се направи нещо като музей. Аз мисля, че има някаква сбирка в панира. Но тя е повече, мисля, че снимки. Не така документи, собственост на обикновени пловдивчани. Та съм запомнил, ми се е запечатала една картина от онези времена. Сутрин, не знам, в 8 часа ли отваряше панира и тълпа пред вратите. Чака от 6 часа, от 7 часа чака да отворят вратите, отварят вратите и всички тръгват на спринт към края на панира, където са търговските обекти, за да си купят прекуснокачка Урал или гръцки обувки или не знам, или руско какао или не знам си какво. Отделно градът беше зареждан и извън територията на панира, разказвах онзи ден как си купи хладилник Минск. Но това беше, това е част, детайл от картината на дефицита. Дефицитът е основна характеристика на социалистическия строй. Макар в онези времена се правиха, както и днес, всякакви опити да се прехвърли вината от болната глава на здравата. И постоянен обект на критики бяха търговците. Търговците криели стока, те не можели да ни доставят това, което търсим. И тогава съм ви разказвал, когато правихме програмата за 1 милиард и контактувахме с министър Караманев на вътрешна търговия и услугите. И той постоянно повтаряше и звънеше по телефона: не са виновни търговците, те не могат да ви продадат това, което го няма, което не е произведено, което не е внесено. И сега като казват, търговците вдигали цената на хляба, глупости на търкалета. Къде е Караманев да научи днешните журналисти? Така. Дефицитът. Не може да има социалистическо общество, в смисъл с държавна собственост, с планова икономика, с тотален партиен контрол и да има нормална търговия. Ето, примера е Венецуела. Примера е Северна Корея. Някой ще каже Китай. Не знам за Китай. Там е друга цивилизация. Има ли държавна собственост тотална, има ли планова икономика и разпределение стоково, централно дефицитът е задължителен. Спомням си през 80-те години, когато настъпи перестройката и в съветския печат започнаха плахи опити за дебат, бе, дайте да пуснем малко частници на пазара. И не може ли да има така наречената смесена икономика? Хем социалистическа, хем да има, примерно, указ 56. И си спомням като ден днешен. Една съветска икономистка написа в едно дебело списание на руски. Следното казва: аз от 30 години се занимавам с проблема, може ли да има смесена икономика? И твърдя, че има два пътя. Среден път няма. Единият път е капитализъм, пазар, частна собственост, пълни магазини и
бедни и богати. Втория път – социалистическа планова държавна икономика, опашки пред магазините и по-малко социално разминаване. И казва, въпрос е на избор или едното или другото. Ние тогава бяхме избрали държавна собственост, планова икономика, липса на пазар и дефицит, който води до опашки. Прида мина към конкретни картини, с които съм израсъл. Когато така първите ми години от живота минаха в блока на Черпан 2, следващия час за тази махала ще се говори, и от нашия балкон се виждаха опашките. Отсреща имаше магазин и под блока имаше магазин и от дете и отзад пък имаше магазин за карантия с най-големите опашки. От дете съм така запомнил, регистрирал дефицитните стоки. Така, кои бяха дефицитните стоки? На първо място тези, които струваха долари. Ние нямахме долари. И за да се купуват все пак някои неща, които не растат по нашите ширини, портокали, банани, маслини и какаото, от което се прави шоколада, това най-така потребителските стоки. За да се купят тези неща, за да не стои гладен пазара, и ни планови комисии решаваха не знам колко месеца. Колко хиляди долара да се отпуснат за портокали и банани за Коледа. Първо само за портокали и лимони и мандарини. След това вече и банани и 69-та ли пуснаха и ананас, за пръв път виляха на нас. Така, представете си колко хора получават заплати. Да ходят, да издействат от политбюро 500 000 долара за банани и портокали за нова година. Имаше си фиксирана сума, която се отделяше в долари. От тук нататък, като се издействат доларите, къде да се разпределят тези дефицитни стоки? Събират се пак ини комисии и казват, София е столица. Тук са посолствата. Посолствата, ние се лъжихме взаимно. Трябва да видя, че има портокали и банани. Половината в София. София, ако в София имаше 10 дена портокали в годината, в Пловдив имаше 2 дена. А в Смолян имаше 1 ден, а в Орехово нямаше изобщо. Примерно. Така. След това другите ще разпределим така и примерно за Разград не остава. Обаче от Разград се обаждат на техния човек Пенчо Кубанински, другарио Кубанински. Абе, няма да получим тази година портокали. Фантазирам в момента. Той се обажда обратно, натиска и така с месеци, стотици сигурно хора се занимаваха с запълването на една дупка, която не може да бъде запълнена. Няма как. Борбата за долара, за валутата, второ направление му викахме ни и така, да ни казваме мръсната дума долари, беше основна при дефицита. На второ място беше самата система. Самата планова система не е гъвкава като пазара и особено когато ти липсват долари за суровини, за технологии, за машини, не може да произвеждаш достатъчно стоки. Докато при пазара се реагира мигновенно. Примерно, свършил шоколада. Дечицата искат шоколад. Това съм го спомням. Имаше периоди без шоколад, нали? Свършил шоколада и държавният чиновник какво каза? Много важно, че дечица някакви плачели, че нямало шоколад, че чакат до година следващия програмен период. Докато тук частник какво прави? Върти телефоните, намира къде има шоколад, ако трябваше ли до Гърция или не знам си къде и реагира. Мога ви разказвам много паралели между
държавното и частно ръководене на икономиката. Така че с планиране не става, особено когато няма и какво да планираш. Третия въпрос, т.е. третия е, казахме, валутния въпрос, който водеше и до един, би го нарекал, вторичен дефицит. От една страна липсваха стоките от второ направление. Нали? Казахме протоколи, банани, маслини, цветни телевизори, не знам си какво. За коли да ни говорим. Обаче, в борбата да имаме долари за пълна същни нужди, ни караше да изнасяме някои неща зад граница, като агнешко и ток, примерно, в ущърб на местното население. И тогава се създаваше и дефицит на местно, на местни продукти. Местни български продукти. Вторичен дефицит би го нарекал. И стигаме до четвъртия проблем с тези панаирни квоти. Представете си, кои са тези болни мозъци били. Те от най-добри чувства. Как са протичали заседанията? Не съм присъствал. Когато някой решава или под натиск казва, бе, в Пловдив има панир, ще дойдат много хора, ще дойдат чужинци, дайте да понапълним магазините. И ние се радваме, че са дошли хладилници, прахосмокачки и не знам си какво. А всъщност това е взето от лимита на други градове. Те не могат да паднат от въздух. Но ние се радвахме, събирахме пари, че по време на панира може да понапазаруваме. Най-голямото извращение, бих казал, това ви го разказва вчера или онзи ден, когато на панира се пълниха едни магазинчета с плодове, зеленчуци, местни произведения и какви ли не други стоки, та като види другаря Живков, като мини другаря Живков и да каже, ах, колко хубаво живее България, която аз управлявам. Това вече не знам как да го нарича. Кого лъжим? Знаете, в историята има там и ни се нарича Потьомковски, като минавал княз Потьомкин и за да покажат в губернията, че се живее добре, и той върви с каретата, а крепостните селяни разнасят едни картони или шперплатови фасади на нови къщи и изпреварват каретата, бучват ги и той вика, ех, какви хубави нови селца. Същото, което вече руските класици са усмели. Здравейте! Ало, добър ден, господин Тодоров. Добър ден! Може ли да кажа нещо? Слушам. Понеже мъжа ми беше в Либия, Триполи, за Варчик през 1980 до 82 година и като се върна от работа, спечели към 9000 долара тогава. И ние тогава радостни, децата малки, и като мъжа ми отиде в София, чак от Корикома купи червена Лада 1500S за 3600 долара. После купих ми каситофон Шарп за 450 долара. Купих ми кожуси, тогава не се намираха по магазините. Всичко от Кориком, джинси, дънки, пуловери от Сутланска вълна, шоколади, какво ли не тогава. Та, ми е останало спомен, че много долари пропиляхме и така. Благодаря ви. Благодаря. Ето, Корикомите бяха островчетата в морето на дефицита, но за тези 9000 долара, представяте ли си какъв труд е бил в либийската пустиня? Какви недъзи е преживявало това семейство без глава на семейството заради пустите му долари? Здравейте! Добро утро! Добро утро! Абе, оставете доларовите стоки, банани, портокали. Ами българските, дали циментови заводи нямахме, дали тухларни нямахме, дали керемичиници нямахме.
дали Кремиковци бълваше желязо. Можеш да купиш една торба цимент, една кермида, една тухла, едно кангал арматура, ами печка мечта, ами хладилник. Това са български стоки, бе, български, не са вносни, не са чужди, няма нужда от валута. И дойдехме си на думата сега, кога България е била най-корумпирана? Сега или тогава? Когато за една торба цемент трябва двойна цена да дадеш на магазинера, да ти даде една торба. Ами книга, бе, книга от книжарницата не можеш да купиш. Така че да се дойдем пак на приказката, кога България е била по-корумпирана? Добре. Сега наистина строителните материали в Полша бяха започнали да продават строителните материали в корикомите. Тук не си спомням с валута да са продавани керамиди и торба цимент. Наистина корупцията беше чудовищна, макар и по-надребно. Когато бях войник в Гоце Делчев и ми разказваха там, че в съседната рота ли, къде обект ли, ние на обекти бяхме, в някакво село и в селото младо семейство мъжът умира. Построил къща на първи етаж. До първи етаж. Младата жена иска да си завърши къщата, да си гледа децата. Няма цимент. И тя ходи и преспива, меко казано, с всеки войник, който й осигури една торба цимент. Това вече не е корупция, това е проституция, социалистическа, не знам каква. И един войник се хвалише. Викам, ма така я метнах, кака не знам коя. Напълних, вика, торбата до половината с пръст, втората половина само с цимент. И отидах и я изчуках. Това къде го има по света, бе, не знам. И къде е сега Иво Христов да каже, ние бяхме велика страна. За половин торба цимент се продаваха нашите българки за радост на нашите войници. Така, сега пак се връщам към психологията на дефицита. Това е интересното. Казвал съм ви, че аз съм автор на сценария на първия игрален филм в историята на България, Дефицит наречен, и в продължение на 2 години много съм се занимавал и с някои тайни на корупционния, ако щете. Искам да се върна към онзи момент на разпределение и преразпределение на дефицитните стоки. Казахме, половината за София. Когато идваха експресите към 7 часа, нали, 2 или 3 експреса, към 4 нещо тръгваха от София, и спомням през декември, перонът на Централна гара ставаше оранжев. Всеки пловдивчанин, който се връщаше от София, награбил 2 мрежечки с портокали. Тук няма портокали. И ние викаме, ах, колко хубаво беше. Храниха се софиянци с толкова неща, ние втора. Ама имаше и пета категория. Сега почва да се заделят стоки за морето. Значи Пловдив по време на панаира, така. Сега за морето. Шуменско, бомбичка, дете рекламират, всичко отива на морето. Кока-кола, половината кока-кола отива на морето, да видят западняците, че имаме толкова много неща. Плодове, зеленчуци, на скъпи цени, да видят западняците. А сега и мъничко ли, колко отделят и за мотела в Правец. Казвал съм ви, суджуци, бири хубави, не знам си. Мотела Правец, ако мини другаря Живков да се зарадва. Извинявайте, ма тази държава не е била във ред. Не знам колко от вас са го съзнавали. Ало? Ало? Да. Господин Тодоров, като ви слушам, значи най-после се убедите, че трябва да се възстановят, за цемента говорим, трябва да се възстановят най-после кралските елитни части. За цемента всякъде, господин Тодоров. Добре. Кралските елитни части, нашия зрител така ме
базика, тъй като съм бил от кралските елитни части или кеча, това се нарича, който не знае, така наречете квартиро-експлуатационни части. От които, тъй като се боравеше със строителни материали, се крадеше като не знам какво. Отива някой, който строи къща, при шофьора на Зила и вика, бе, дай, докарай ми един курс чакъл или пясък, колко искаш, 20, за никакви пари. И он си, хъп, айде, ме направи катастрофа, по пътчета го фанах. Ало? Ало? Да. Може ли един страничен въпрос? Да. Ало? Ами, да вземете отношение към темата, че искат да направят телевизия БСП. Любомир Коларов. Това ли те нещо ми навява спомени? Благодаря. Сега тук въпросите са два. Кой я прави тази телевизия? Тази телевизия я правим ние, братя българи. Всеки от нас вади от джоба си мъничко стотинки, това е от партийната субсидия, и ги дава на БСП-то да си направи телевизия и да гледаме Любомир Коларов. Нещо не мога да го възприема. Същото е с телевизия Атака. Телевизия СКАТ е малко по-различна, тъй като те имат собствена кабелна мрежа и освен от партийната субсидия, разбира се, претакат ини пари от таксите на абонатите по морето. Малко по-допустимо е. Иначе и Атака, и СКАТ, ако сте видели, нямат никакви реклами. Т.е. всичко, в крайна сметка, пак са едни чужди пари. Не изкарани от пазара, както ние се опитваме. Тази телевизия, не знам колко време ще просъществува, да си спомним, че в Пловдив имаше телевизия NBT, която се ръководеше от Георги Гергов и която в някаква степен, колкото и да се опитваше да изглежда по-обективна, защитаваше, разбира се, да ги наречем леви позиции. И след като тази телевизия изхарчи 18 милиона панаирни пари, затвори врати. Не искам да бъда лош пророк, но тази телевизия няма, която ще правят БСП, вчера са внесли документи, според мен и тя няма пазарно бъдеще. Разбира се, при положение, че да кажем 20% от българите заявяват готовност да гласуват за БСП, ще има известен интерес, ще има фирми, близки до БСП, които, а те не са малко, които ще прехвърлят и те някакви пари от партийната субсидия. Сега, тъй като колкото и да изглежда, че Корнелия Нинова е лице и владее положението, според мен при управлението на телевизията ще се яви разнобой между различните групи в БСП, кой да участва повече, кой по-малко. Комунистите, ако мога така да кажа, не само комунисти, са много ревниви, не само те, защото те и патриотите имат скандали, кой повече се изявява по телевизиите. Така че, не знам, за мен идеята телевизия на БСП, пак казвам, след като тя е от нашите пари до голяма степен, би трябвало да бъде контролирана и тя от народа, не знам. В крайна сметка едно връщане назад. Да си спомним времената, когато в началото на 90-те години вестник Демокрация, вестник Свободен народ, вестник не знам си какъв вестник, се появи партийния печат и повечето партийни вестници умряха, с изключение на Дума да кажем, и тогава се каза, че ето светът върви към един друг тип медии. Връщането към партийна медия, за мен е, и особено ако има обективна необходимост от нея, връщането е връщане назад на нашето общество. Вие чували ли сте в Америка да има телевизия на Демократическата партия и телевизия на Републиканската партия? Има
телевизии, медии, които симпатизират на едната или другата партия, но не са обвързани, ако щете, финансово. Така че, повтарям, появата на тази телевизия е връщане на крачка назад на нашето общество. Здравейте! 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 Във връзка с темата, която в момента разглеждате, ще ми бъде интересно, а когато и ако се осъществи тази идея, в работа на телевизията или в материалите, които се изнасят или поднасят, вземе участие и пловдивчанката Велислава Пловдивска или Велислава Дъръбърева. И второ, във връзка с дефицитните стоки, основната тема, разправяше ми колега, че на паркинг е имал разговор с един турски колега тираджия, чието родители на време са били изселили, и той работи сега, пътува и знае някоя друга дума българска. Било от пътуването, било от къщи, от родителите. И се хвали, че минавайки през България и специално през Пловдив, има приятелка българка Катито. И показва армагана, който е такова приготвил. И показва чорапи. И колегата вика, чакай бе, това не е модно, чорапи. Сега са на мода черопогашниците. Аз чорапи давам. Иначе файда нямам. Що? Еми, защото вика на отиване, давам единия чорап. Навръщане другия. Ако е черопогашник, вика, трябва два черопогашника на отиване и връщане. Ето това беше част от дефицита. Благодаря. Добре. Е, това е... Е, такива истории ми става тъжно, честно да ви кажа. Защото наистина така беше. Нашите социалистически девойки се продаваха за един чорап. Имаш един лав, тебе араб дава чорап. Виждал съм с очите си, тирър върви по шосето и по чистачката служил и ни чорапи. Та като види някоя девойка край шосето, да знае, че офертата е пък чорап или чорапогащи. Ало? Ало? Да. Ви чета надписа и пише дефицитни стоки и просто не вярвам, че има такъв надпис за едно време. Аз работих 4 години в панаира вътре, точно там назад информационната палата. И ни барачки беха, и там беше техническата служба на мебел. И постоянно съм бил, деца вика, дете на панаира. Всички проблеми на панаира са минавали така като през погледа ми. И всички тези работи, които ги разправите, просто не се случваха на партийните другари. Значи те организираха панаира, за да видим колко е лошо на Запад, и след това всяка стокичка почти, която не е техническа, в такъв смисъл за производство, си имаше точно определен клиент, който при завършването на панаира идваше вътре с колата, взимаше си стокичката и представете си, тези клиенти повечето бяха софианци. Значи те организираха панаира да се внесат нелегално стоките. Това е един момент, който аз съм го виждал с очите си, защото с енергетика на панаира, аз бях енергетик на мебел. И така си имахме много. И мога да ви кажа, че тези стоки, които бяха на панаира, имаше и качествени български стоки. Обаче и до тях не можеш да се добереш. И ако нямаш вътрешен човек от панаира, защото всичко се разпределяше вътре, тези, които работят в панаира, те владееха всички щандови, всички така възлови места. И тогава аз като така приятел с Никол, с енергетика, бех може би така облагодетелствам, в такъв смисъл подкуп не съм му дал. Взимах си цветен телевизор в Жюнтер, българско производство, което до момента гледам.
бяха издан за Гърция. С всички вносни части, които бяха вътре. Сега има идеален образ. Музикален център се взимах. Взимах си техника, която ми трябваше след това. Имаше много стоки български, които ние не можехме да ги вземем, както казвате. И затова може би този дефицит той не се е виждал нито от Тодор Живков, нито от първия секретар, нито от други първи ръководители, а всичко се изпитваше от... А пък тези нишите, които бяхме отдолу, правихме просто размянна търговия. Манифактура, ти на мене, аз на тебе. Добре. По този начин така свързвахме двата края да се движиме модерно и с Пловдив, да не липсва на семейството нещо. Просто тези хора, които са нямали тази възможност, просто ги не съжаляваме, просто не мога да изпитам това унижение ли, как да го нареча, да се нарежеш на опашка там, да чакаш, да такова. Верно, аз съм им правил много безплатни работи в замяна на това, обаче кантар няма за тия работи. Даваш и взимаш, иначе нямаше да живееш. Благодаря ви. И аз благодаря. Благодаря на нашия зрител, че ни навери към тази тема, която смятах да продължа с нея. Че в крайна сметка имаше да ни кажа всичко, но за много хора имаше нямаше дефицит в такава степен. И че тази уж хуманна система да се напълни Пловдив със стоки, да се пуснат на панира стоки, всъщност дълбоко в съзнанието на тези, които са измислили, е стоял егоистичен интерес да се възползват от нея. Тъй като от тези квоти за Пловдив и за панира, поне половината е по различните звена, тъй като там много звена участваха, нали? И те всъщност използваха панира и се зареждаха от склада. Разказвал съм ви, че 81-2 година, ли, когато станах новодомец, цялото обзавеждане на апартамента ми, цялото, от А до Я, не че кой знае колко богато обзаведен, всичкото е с връзки. Много интересно, като новодомец те, имаше пък едно много хубаво приятелство. Сами идват приятелите и викат, искаш ли да дойде една пирална перло 04? Сами предлагат. Викам, и какво ще ми строиш, ще дадеш 10 лева там на... И перла 04 излиза от склада в камион, пълен с перли, с спирални, за да ги разнесе, направи си сами на мебелна къща. По пътя спира камиона в един двор. Аз отивам там с друг камион и прехвърляме от камион на камион пералнията. Аз плащам на човека, а той ще внесе парите в мебелна къща. Печка Раховец си купих. Там срещу Орал имаше един магазин пред капана. Магазина работеше до 6 часа. Трябваше да отида в 6 без 5. Когато да затворят магазина и да ми изнесат Раховица от склада. И тъмън съм взел аз кашона, и те тъмън да заключат и влизнаха едни клиенти. И те ми правят знак да не излизам, да не се види, че има Раховиц. Аз така стоя зад пердето. Хладилника, казах, си го купих мис по време на панира. Първия панирен ден, когато имаше специално зареждане. Секциите бяха с докарани от не знам си кой град. Тук не бяха мои връзките. Какво друго беше? Подруга има в една къща. Всичко с връзки. Телевизора с връзки. Трябва да ви кажа, че българският журналист, включително нашия екип, който работеше за 1 милиард, се възползвахме от специалните си връзки, включително там с министър, с директор на ЦУМ и с началника на търговията. И в този период бяхме добре облагодетелствани. Много интересно, че не само ние се възползвахме. Предаването за 1 милиард, който го помни,
гостуваше в различни румове. Румовете много охотно предоставяха площадка. Даже затваряха за почти цял ден, за да можем да се разположим. Какъв беше техния кяр? Че ако ние рекламираме, така да се каже, печка Раховец, те получаваха 100 печки, които да продадат на другия ден. Тези 100 печки оправяха оборота. От тези 100 печки, 50 печки се продаваха под щанда, т.е. те си зареждаха своите хора и установяваха връзки. Хора от журито, да ни кажа на какви позиции, софийски, се възползваха и си прибираха печка Раховец, спиралничка от под щанда. Това беше национален спорт. Ало! Ало! Добър ден! Добър ден! Значи по темата да кажа и аз нещо. Дефицитни стоки наистина имаше много. И хората по начините, които поделихте и при мене се е случвало същото. Базове ходени въобще и ние страшни истории, за да човек за да си купи нещо. Но всъщност, ако искаме да сравним двата типа системи, най-добре е да погледнем Германия. Демократичната република и така. И Федерална република Германия. То там е показателно какво се случва. В едната знаеме какво се случва, дето беше при нас, към нас. И в Федерална република Германия. Но най-интересното е, че сега хората, ето вижте колко милиона, няколко милиона млади българи мигрират пак на Запад. И в общи линии тия неща и сега ги има, ама някак си не ги виждаме, неглижираме ги, защото темата за двойния стандарт при производство на стоки. И в момента това нещо продължава. При нас една храна за България има едно качество, в Западна Европа има друго качество. Дефицит няма. Това е при коли и при... при страшно много, почти при всичко. И тук възниква въпроса, всъщност, човек, какви доходи има и какво може да си купи. И в общи линии, тук се продава евтина стока, некачествена, сега в момента, е, разбира се, има и качествена и скъпа, но потреблението, потребителската възможност от пазарина е ниска и затова се вкарват нискокачествени стоки. Добре. Тая тема. Добре. Извинявайте, мисля, че свършихте. Но нашия зрител даде, спомена ГДР и това е много интересен детайл в картината на дефицита. Казах ви като дете, гледайки от балкона, опашките бяха през ден. Веднъж месеца пускаха маслини. По 200 души се събираха. Агнешко преди Великден по 200 души. За топъл хляб се събираха опашки. По едно време нямаше олио. Не знам дали не беше с купони. Докараха в едни варели наливно олио и ние ходихме с едни мазни бутилки и така нататък. Имах една леля, Бог да я прости, която 7 години работи в ГДР. И тя разказваше много интересно, че ГДР е било като панаира на социализма. Казва, ако тук свърши червения пипер, през нощта тръгват влаковите от Унгария да карат червен пипер. Защото, нали, това е лицето на социализма. Свърши месото, тръгват от Чехия да карат месо, винаги имаше. Отделен въпрос е, че и в някои други социалистически страни пазарът беше много по-заситен и ние, знаете, ходихме до Унгария, до Чехия, до ГДР да пазаруваме дефицитни стоки. И сега, когато вече всичко си имаме, само пари нямаме и нямам мерак да ходя да пазарувам. Колкото за двойния стандарт, говорил съм много, много ви моля, подхождайте аналитично към двойния стандарт. Когато четете за двойния стандарт или ви облъчват на тази тема,
Вижте какви са фактите. Аз съм, четейки много внимателно и формирайки се, и съм стигнал до 10 стоки, където са забелязани някакви отклонения. Вие смятате ли, че Мерцедеса, който се продава в България, е по-лошо качество? Смятате ли? Говорил съм за тази тема, нека много внимателно да подхождам и към нея. Не, че няма двоен стандарт, но дали е в такива размери, че да се прави с него политик. И сега гледам по разни пловдивски сайтове. Са появили статии и реклами, че евродепутатът Ангел Джамбаски ще бъде тези дни в Пловдив. Това са платени. Тоест, и ни пари влизат тук. Ще има среща с избиратели, за да говори за двойните стандарти. Което означава, че има политически сили, които ще направят шумни кампании на тема двойни стандарти. А в същото време си живеят и получават европейски заплати, което не ми се връзва. Като искаш да се бориш за България, ела в България и живей като българин, а не да получаваш 20 000 евро и да се бориш срещу Европа. Примерно. Така че хич не ми се иска темата за двойните стандарти да бъде премодулирана, както се казва, и да доведе до преимущества на едни политици. Говоря по телевизор. Ало, слушам. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Във връзка с международния панер. Да. 2003 година, мога ли да ви прочита съпътстваща програма на участието? Да. На изложбите. Да. Сдружението. И пишете. Значи, да. На 5 феврари се открива и винария. На 5 март се открива Агра. Да, това го знам, да. На 18-ти пролетно договаряне. В рамките на пролетно договаряне има една мебелна изложба. На 26 март се открива природа лоб и риболоб. В рамките на природа лоб и риболоб тече за дървесина, дърводобива, специализирана изложба. На 26-ти също тече една изложба Цвет на пролет. На 29 март. Добре, кинологските изложби. Добре, каже, не ги изреждайте, кажете какво искате да коментирате. Така, искам да ви кажа, че 24 изложения преди Герго да вземе панера, имаше международния панер. И много трудно, понеже аз бях много вътре в нещата, много трудно можеше да закупиш експонати от панера. Това хладилници да купиш и респектно телевизор беше табу. Ем познавах рекламните организатори на изложението, както представяха експонати. Това да кажа трудни неща. Това са нещата за целогодишната дейност на международния панер. Като имате изпредвид, че тогава пролетният панер стигна до италианската палата. Да, помня. 4000 квадратни метра външна пост реклама. На фасадите. На палата. Помня, помня у нея времена. Да. Благодаря за внимание. Благодаря. Сега, без Гергов, има световни тенденции. Един панер, в крайна сметка, е функция на икономиката на страната, на нейния авторитет, на нейното местоположение и така нататък. Разбира се, многото изложби, които и днес, то какво изчезна? Летния панир ли изчезна? Изобщо, доколкото знам, това панирното дело върви към специализация на изложбите. Не случайно софиянци направиха една единствена палата, но там е пълно с изложби и дърпат клиенти на панира с специализирани изложби. Така че не знам. А защо
Тоест, онзи модел, един панаир в годината, 11 месеца, 200 или 300 души штракат с пръсти, няма как да стане при частна собственост. Няма кой да си го позволи. Здравейте! Ало? Да? И малко ме интересуваше вашето лично впечатление от Любомир Коларов. Добре, извинявайте. Любомир Коларов... Не го познавам личност, но лично, но съм работил... все пак сме работили в една система. Любомир Коларов, ако си спомняте 80-те години, ходеше, правеше филми в Никарагуа, дето казваше Тодор Живков, където имаше там един прогресивен режим. Любомир Коларов, доколкото се спомням, е бил разузнавач или не знам какъв да кажа. След 10 ноември той се ориентира в бизнеса и съм чувал, че се е хвалил, че благодарение на търговията си с руските другари, говоря за началото на 90-те години, е печелил по не знам си колко на ден много сериозни пари. След това към 97-ма година ли беше, или 6-та по времето на Жан Виденов, той беше главен секретар или какво беше на, или председател на комитета по далеко съобщение. С ранг едва ли не на министър. Той си един журналист да стане министър, това не се случва всеки ден. Отдавна беше напуснал журналистиката. По това време ние вече бяхме започнали да правим телевизионна програма и в нея гостуваше Едвин Сугарев. Едвин Сугарев каза в нашата програма, тя тогава нямахме канал, но се излъчвахме в други кабелни телевизии, отделни части, и Едвин Сугарев тук в нашото студио на третия етаж каза много нелицеприятни неща за Любомир Коларов. Вечерта в 12 часа през нощта ми звънна телефона и се обадиха собствениците на едната кабелна телевизия, където бяхме излучили интервюто с Едвин Сугарев, и казаха веднага да се обличам да идвам на разговор. Отидахме в една квартира и те казаха, че им се обадили и че Любомир Коларов е разбрал за това интервю и е наредил тяхната телевизия, която е излъчила нашето интервю, да бъде спряна. Тъй като той няма как да спре една телевизия, указанията са били да се прати техническа контролна комисия, която да установи, че звука е с 2 децибела по-нисък и на тази база за неизпълнение на стандартите да се спре телевизията като наказателна мярка. Разказвам ви колко е истина, не знам. Но момчета бяха много притеснени, бяха инвестирали много пари и кредити. Обаче на другия ден телевизията не им беше спряна и ми разказаха за връзки, подкупи и така нататък. Това знам за Любомир Коларов. Един човек, който, пак казвам, свързан е бил с тайните служби, много е близък до Русия, според мен, и икономически. Сега не знам, той ли ще бъде директор на телевизията? Вече се появиха нещо като фейлитони, какви ще бъдат рубриките в тази телевизия и че ще дават постоянно на всеки километър и 17 мига от пролета. Здравейте! О, добър ден! Добър ден! Ами, комунистическата партия ступани са панера, то е повече от ясно. А вие само казахте, че вашия приятел, дето спира телевизия, бил близък с тайните служби. Забогатява благодарение на руските си другари, ама забогатява, защото е двоен агент. Тъй като ние много добре знаем, че който агент е бил на държавна сигурност в България, е ходил на специализация в Русия и е бил и двоен агент. По-добри си така, по-кадърни. И затова нашата държавна сигурност си го подпира, оная се го подпира и нещата се получават. Той действа на района на България за нещо си там. Може да продава или далчета, обаче той е единствения монопол прави. И манги върти с благодарение на държавна сигурност. Това е всичко. Добре.
Сега, това поне е, значи, кое според мен е безспорно, което съм чувал от сериозни хора, че бизнесът на дълги години е бил свързан с Русия. А за да имаш бизнес с Русия, там не ставаше така, отиваш и продаваш. Трябва да имаш верни хора, приятели, с които сте учили заедно или сте работили някъде заедно. И така ставаха нещата. Ало! Ало! Да. Абе, пак си сложих очилата и гледам, че пише за дефицитните стоки. Нито за двойни агенти, нито за Васил Коларов, нито за... Лавда става, лавда. Давай. И много се очудвам как карам тогава по дневния ред, както се казва. Имахме в предприятието един човек, който осъществяваше връзката на софиянци с всички заводи в Пловдив, които произвеждаха дефицитни стоки. И искам да спомена как този човек не работеше нищо друго, освен да снабдява софиянци, обаче също това пък ние получавахме някои облаги за завода, не лични. И си спомням връзките му с Козухарската фабрика. Спомням си връзките му с Андрей Руков. Спомням си му връзките с Дип България. И ако някой... И месокомбинатите. Някой може да казва, че месокомбинат Пловдив не произвежда хубава стока, ама имаше хладилници там, имаше специални производства, които се тачиха в София. Така че софианци основно наизползваха за доставчици, рум сервис. Като звъннат по телефона, даже отиваше на място да им ги кара. А да не кажем, че в Мебел имахме едно конструктивно бюро на отец Паиси, което изготвяше само поръчки за софианци. Пловдивчани не можеха да се влизат. И как да ви кажа, чувствахме се тук малко втора ръка и каквото остави баби река, ама пак правихме вино. Благодаря ви. Добре, това беше последното обаждане, само да добавя. Сега, може би следващия петък, сега малко повече теоретизирахме, па се отплеснахме за телевизия и ни остана време. Следващия петък да говорим за механизмите, как се снабдявахме с дефицитни стоки в тези много преплетени мрежи, пловдивско-софийски, приятелски и така. Само да добавя, че съм бил свидетел как за да нещо от София да ни свършат работа. Тук колеги носиха червени пиперки, куртуска капия, грозде. От Бургаския телевизионен център или бюро носиха паламуди. От Видин носиха гуми видинки на софиянци. Другия петък продължаваме. Довиждане. Да си спомним и възродим това, което са яли предците ни в този град. Хабето, клюпачката и пиячката също са история. Да ни я оставяме в ръцете на гастролери.